поне за мен е като дъщеря му, така в моите очи. За него любимата планина е била Боянския камък, защото там сме ходили стотици пъти. Това не е планина, но е на Витоша. Да. И, но там той изключително много тренираше там. Съответно и аз имам и много спомени на снимки. Съм виждала, че се катериме заедно и че аз винаги съм с него. Значи може да заключим, че въпреки, че е пътувал по цял свят и е бил буквално на всеки един континент, най-истинското място за него е било тук, именно в полите на Витоша. Определено, да. Той много обича Витоша и България като цяло. Той беше виден еколог и природозащитник. Според вас има ли бъдеще тази кауза и какви хора трябва да отстояват, за да може тя да бъде наложена в обществото и политиците да погледнат на нея с сериозно внимание? Определено има бъдеще в тази кауза, защото в момента има конкретни факти, които показват, че нещо трябва да се направи. Не съм толкова сигурна в България каква е ситуацията, но тъй като живея в Швейцария, там в момента е много силно и въвеждат много нови закони, свързани с природоопазването. За България не съм сигурна. Вие живеете в Швейцария, там сте предполагам в полите на Алпите и поне те са близо до вас. Някъде заразихте ли се с приключенския дух на Боян? Имате ли желание да опитате да тръгнете по неговите стъпки някога в бъдеще, може ли не сега? Определено мисля, че като дете не съм имала избор дори да не харесвам планината. Винаги било от страната на баща ми или на майка ми сме ходили много на планина. И аз винаги съм се чувствала добре в природата. В Швейцария, както вие казахте, това е една от държавите, където е рай за хората, които обичат планината. И там определено хода на планина, но по-скоро в летния и по-топлия сезон, зимата по-скоро карам ски. За сега не съм имала възможност да се кача на такива височини, каквито и баща ми, но още не съм имала такова предизвикателство пред мен, но най-вероятно не се знае. Алпинизъм, екстремния алпинизъм, ако те не го усещат, не мисля, че някой трябва да им го налага, но това да се прекарва време в природата, природата да се уважава, да се грижим за нея, да спортуваме, да се движим, това мисля, че беше една от големите каузи на баща ми. Според мен той се е чувствал наистина истински свободен, когато е бил на такава височина, както той казваше, че качвайки се толкова високо, всъщност вижда следващата височина, вижда следващия връх. Това не мисля, че е вярно за всеки. Аз не съм имала този опит, за да кажа дали е вярно или за мен, но това определено е вярно за някой, който обича самотата, който се чувства добре, когато е сам, както и той. За мен е като че ли не е имал, нали, преди, след, някакси аз не съм го познала в период, в който той да не е пътувал, да не е правил това, което е правил. Така че аз някакси от самото ми раждане винаги е било така, че той заминава всяко лято и след това се връща. Винаги, когато е заминавал, е имал сателитен телефон и ми е изпращал съобщения по него и аз се му казвах нещо, го насърчавах и той после като се връща ми казва, защо ми казваш на мене, кажи ми ти какво правиш, дори нищо да не правиш, да пиеш кафе, кажи ми, аз искам да знам ти какво. Аз тук така или иначе съм само на сняг и само това виждам, искам, да. Така че по този начин. Като изказване, той нещо, което често е казвал, е това всеки ден да изкачваме по един малък връх и след известно време ще разберем, че сме качили цяла планина. Дори, да, може би това може да бъде с други думи казано, малко стъпка по стъпка постигаме големи неща.